Здравейте, приятели! Днес ще правим един доста класически италиански десерт, а именно тирамису. За тирамисуто ще се нуждам 200 г бишкоти, 400 мл експресо, 300 лъжица ликьор, 150 г пудра захар, 4 броя яйца, 350 г маскарпоне, 200 лъжица какао и 100 г шоколад. Аз съм сложил вече кафето ми да се прави. Даже мисля, че е готово. Мамка. За пореден път си изпуснах лъжицата в кафето. Да го ставя на тераса да изсъхне. Благодаря. Махаме шапката, защото е много голяма тиквата. И работим. Така. Трябва да отделим белтъците от жълтъците и това никога не съм го правил. Не знам. Вземам тези такива чини и ще се опитаме да го направим. Виждал съм различни методи. Не знам. 4 броя яйца. Измил съм средите, спокойно. Нежно. Добре, първият жълтък е отделен. Не е зле. Така за първи път. Отделихме 4 жълтъка от жълтъците. Чайте да се взема тази кърпа право близко. Белтъците се разбиват на сняг. Жълтъците се разбиват с пудра захар. Добре. Колко пудра захар ни трябваше? 150 грама. Така. Белтъците се разбиват на сняг. Аз нямам миксер, не знам това как ще стане. Ще ми падне ръката, честно не знам. Това обаче как го сътворих, не знам. Хора, май можеше, толкова ме излюбиха. Ще трябва да... Това стана като тесто, бе. Купете си миксер, ако искате да готвите. Бай! Ама е невъзможно.
тъците се разбиват, подразаха до бяло. Значи до бяло. Пойдем да скрепим сега. Ще стане много по-светло, но... Че пазим цяла да ще ги изгубя, че ще стане много лошо. Малко да се бахме. Да, бахме майката. Ще ми паднат ръчичките и... Тази рецепта ще е голям провал. Мастерофона и дойка трябва да комбинираме. И леко. Запада. Майко, а това ще ми падне ръката. Горе-долу се получи. Така, взимаме маскарпонето, ще ми трябва 350 грама, аз не за 2 птик, защото една кутия е 250. Спаси. Видиш? Разбърквам бил стида не измищо метално. Така че използвам едната дървена лъжичка, която е малък даре. Малък доса портер мама. И сега пише леко да разбъркаме. Ужасно. Също още го кусак. Не извиня. Да добавяме следващата съставка. Притеснява вече. Това така вече да е наша сос.
Аз каквото леко разбърквам всяка бушката с този път. Чайте да си преведа кафето. Кафето изтинало. Какво правихме с изтиналото кафе? Добавяме ликьора. То ест 3 супени лъжици Бейлис. Добро е. едно, Две. внимателно. 3. Мисля, че видях колко точно своих. Не мога преценя колко остана. Не е много. Добре. Значи бишкотите се топват за по 2 секунди. Да. Тоест топваш на страна, топваш другата, вадиш. Айде. Трябва да сте бързи, иначе ще откраднат обяда. Така. Топваме така, топваме така. Напои се стабилно. Се оправих. Мисля, че се оправих. Да, мисля, че ще останат. Това май много напоих. Не е проблем. Тук мисля, че ще побера една половин бишкотка. Бишкотка. Кафето с малко ликьор, половината бишкоти така, запълваме, слагаме половината смес и заваряме. На втория слой бишкоти и редим. Редим бишкоти, не бело. Наредихме бишкотите. Изглежда, не изглежда никак зле. Сега поросваме с остатъка. Остана малко. Сега трябва да го поръсим с какао. И след като го поръсим с какао, слагам хладилника за 8 часа и вече когато се сервира, го поръсваме с настърган шоколад. Разбира се, отново сме отворили професионално какао, което е за пиене. Защо не мога да го отворя? По моя измислен начин. Ей, така. На визия добре. Горе-долу. Изглежда обаче много добре. Чижи. Так. Чакай, един трябва да мърли вече. Опаланка. Тук кухнята все едно бомба е паднала. Еми, приятели, това ще бъде за днес. Благодаря, че гледахте. Давайте идеи за следващите рецепти.
След 8 часа ходим къщи, ще разберем как се е получило. Надявам се да е вкусно. И пак благодаря, че гледахте. Оставете коментар, споделете, харесайте и айде!